Държавната агенция по туризъм, Българската национална телевизия представят. Здравейте, аз съм Златимир, а вие сте с Пътеводител БГ. Днес ще ви водя в Добринище. Тръгнал съм натам с влак, и то не какъв да е, а с единствената теснолинейна линия в България. Влакът тръгва от гара Септември, минава през Велинград, Разлог и Банско и стига до Добринище. Ще бъде интересно, за това останете с мен. Здравейте! Здрасти! Вие за къде пътувате? За Добринище. А оттам ли сте? Не съм оттам, там съм омъжена, там живея. Иначе съм от Пазарджишкия край. Там ви отведе съдбата. Харесва ли ви Добринище? Много. Какво мога да видя там? Ами, какво може да видите? Красоти може да видите. Много е красиво Добринище. Едно населено място, където има много дадености, Пирин планина, минерални извори. Съчетава се зимния курорт, зимните ски, ски с минерални извори. Туристи идват ли? Да, туристи има. Има лифт, двуседалков лифт от хижа Гоце Делчев до хижа Безбог и писта. Защо избра точно с теснолинейката да пътуваш? Защото обичам да пътувам с влак по принцип и ми е интересно. Кое е по-различното да пътуваш с влак? По-приятно ми е на мен да пътувам с влак. Пътуването с влак до Добринище си е истинска атракция. Теснолинейната линия е изградена заради тежките планински условия. А днес, при специални поводи или по специални заявки на туристи, се прави и ретро-тур с влак с парен локомотив. Чувал съм от хората, че понякога в ретро-влака се правят и сватби, така че имайте го в предвид. Ето, че пристигнах в Добринище. Удоволствието да пътуваш този влак не е никак скъпо. От София до гара Септември и после до Добринище ще ви струва 10,90 в едната посока. Пътуването обаче си е доста дълго и трябва около 8 часа, така че ако не ви се пътува с влак, може да стигнете до тук и с автобус. От столицата има редовна автобусна линия, като цената на еднопосочния билет до тук струва 12 лева. Вече спокойно мога да ви кажа, добре дошли в Добринище. Градът е климатичен и балнеолечебен курорт. Разположен е на 850 метра надморска височина и е заобиколен от трите планини – Рила, Пирин и Родопите, също както Разлог. През града текат река Десилица и притока и Валявица. Сигурно вече знаете какво е Валявица от предаването ни за Разлог. От София разстоянието до Добринище е 160 км, а от Пловдив 140. Големия ски курорт Банско се намира само на 6 км от тук. Добринище съчетава най-добрите условия за зимна и лятна почивка. Красива природа, гостоприемни жители, ски писти, както и възможност за селски и екотуризъм. И всичко това на достъпни цени. Добринище е и най-младия град в България. Знаете ли кога е обявен за такъв? Това е днешният ми въпрос към вас, а отговора ще научите в края на предаването. Добринище е селище, което датира още от каменната ера. Тук са открити богати находища на тракийска и римска керамика, както и монети от времето на император Нерон. От 7 до 14 век Добринище е крепост, която спира опитите на византийските императори да навлезат във вътрешността на България по течението на река Места. Интересни и до днес са църквите Свети Петър и Павел и църквата Успения Пресвета Богородица, намираща се малко по-надолу. Добринище е най-известен обаче със своите минерални извори, които са 17 на брой и с температура от 30 до 43 градуса. Курортът е подходящ за климато и балнеолечение. Ако дойдете през лятото, може да се забавлявате и на открития басейн.
Природните дадености, както и близостта до ски пистите на Безбок, определят Добринище като център за ски и планински спортове. Само на 11 км от града се намира хижа Гоце Делчев, която е на 1600 метра надморска височина. Оттам по планински път или с двуседалков лифт може да се придвижите до хижа Безбок, където има изградени ски писти. Тръгвам точно натам. Вече съм на началната станция на лифта при хижа Гоце Делчев. Купих си билет за лифта, който струва 10 лева в двете посоки. Направи ми впечатление, че цените тук са изключително достъпни. Току-що слизам на междинна станция на лифта, който продължава до хижа Безбок. Сигурно по-запознатите знаят, че тази хижа е изходен пункт за много туристически маршрути из Пирин планина. Някои от тях стигат до връх Безбок, до хижа Дамяница, както и до Безбошко езеро. Всички тези маршрути обаче са по-препоръчителни през летния сезон. Сега е зима и е време за ски. А тук може да карате ски до припадък. Цените в Добринище са най-евтини от цялата страна. Целодневна карта ще ви струва 10 лева. Ски оборудване за един ден ще ви струва 15 лева, а ако искате да ползвате услугите на ски учител, това ще ви струва 10 лева за групово обучение и 15 лева за индивидуално. Докато се изкачвате със седалковия лифт, може да се наслаждавате на красивата природа, да видите Добринище от тук, както и да дишате чист планински въздух. Вече съм пред хижа Безбок, която се намира на 2240 метра надморска височина. Не съжалявам за още 15 минути изкачване с лифта, защото тук природата е наистина фантастична. Ето това е връх Безбок, а до него се намира и връх Висилица. Точно зад билото може да видите и половин Пирин на длан. Ако и вие не сте запалени скиори като мен, може да дойдете тук, да изпиете един чай и да съзерцавате с часове красивата природа. Здравейте! Спи! Хижа Безбок е едно чудесно място, където може да пренощувате. Има достатъчно места и сте буквално на няколко метра от ски пистите. Аз обаче предпочитам да отида до Добринище, за да видя каква е ситуацията там. Добринище може да се настаните в малки семейни хотели. Повечето от тях с 2 или 3 звезди. Добър ден! Добър ден! Имате ли свободни стаи в хотела? Да, имаме свободни стаи. Каква стая ви интересува? С какви разполагате? Двойки стаи, тройки стаи и семейни мезонети. Ще искаме една двойна стая. Какви са цените? Цената е 60 лева, което включва закуска. Закуската е на блок маса и сауна. Чудесно, има и сауна. Ще искаме една двойна стая. Заповядайте. Умората се преодолява или със здрав сън, или с добра храна.
В Добринище почти всеки хотел разполага със собствена механа. Сигурен съм, че ресторантът на моя хотел предлага чудесни традиционни ястия. Здрасти, майсторе! Здрасти! С какво ястие ще ме изненадаш? Днес ще приготвим едно традиционно добринишко ястие, което се казва чумек. Какво значи чумек? Чумек е старинната дума на глинен съд. Добре, да започваме да приготвяме ястието и ти ще ми разказваш какви продукти са необходими. Първо се слагат телешки кости, които помагат да не загаря манджата. Те са някъде около половин килограм. Така. След това редиме телешки джулан. Доста месце има тук. Доста, защото месото прави добро ядене. Колко джулан слагаш? Джулан около 2 кг и половина. Да слагаш картофи, те са цели. Значи редуваме всичките продукти на пластове. Слагаме кромит, лук. Такава ли е рецептата, че не са нарязани, всичко се слага на цел? Да, това е старинна рецепта. Добре, сега гъби слагаш, какви са те и колко грама от тях? Това е култивирана печурка, някъде около 800 грама. Говориме за 10 порции. Слагаме моркови. Подправките са черен пипер, чесън, червен пипер, чубрица и дафинов лист. Ти откъде научи тази рецепта? Рецептата тук е от далечни времена. Аз съм я научил от моята баба. Така, сега слагаш бульон ли е това? Сега слагаме бульон. Колко бульонче? Бульон, това е 2 литра. Само с телешко месо ли може да се прави? Значи може да се прави и с месица от меса, може да се прави с заешко, но за мен най-добрият вариант е с телешко месо. Защо? Защото костите са добри за бульон, пускат много хубав бульон и ястието става много вкусно. За първи път Най-добрият вариант е с телешко месо. За първи път виждам да се слага опашка. Опашката дава най-добрия вкус на чумлек. Плъстичка е и също дава много хубав бульон. Значи, това е тайната. Това е тайната, да. Какво ни остава? Пак редуваме, слагаме вече всичките продукти. Сериозна порция за една голяма компания. Да. Гладна. Значи при чумека трябва да има весела компания, червено вино. Когато виното не стигне, значи не е виновна компанията, а хубавия чумек. Така, слагаме бульона. Значи, както забелязахте, не слагаме сол и мазнина, защото бульона съдържа и сол и мазнина. Това е вкусен, което вкусява всичките продукти. Накрая слагаме бяло вино. Лично аз предпочитам бялото пред червеното. Това, което остана в чиниката там, какво? Това е подправката, слагаме и нея накрая. Остава само да запечатаме тенджерата, но за това предварително сме приготвили тесто. С тесто го намазваш? С тесто, да. Така, слагаме внимателно, за да бъде херметически запушен. После го слагаш в пещта. Колко време стои там? В пещта се слага в силно нагорещена пещ, значи 4 часа и половина, като първоначално е в силно загрята фурна, а после се оставя само да къкри. Видяхте, че ястието е лесно за приготвяне. Запишете си рецептата и опитайте да си го приготвите вкъщи.